Ето така изглежда пътя в района на пречиствателната станция за отпадни води на Хасково. Фекалии са осеяли пътното платно в продължение на километри, а миризмата, която се носи, е непоносима. Хората недоволстват. Едно миришат и първо буклук правят. Не виждат ли? Може прошествие да стане. Проблемът в района е от месец. Колко време е това така? Ма това всеки ден, когато возят отпадъци от пречиствателната, се получава това. Просто като колата, като излазе и наиш. Явно изпуска колата. Изпущат, самите самосвали изпущат. От общината вече са направили проверка по случая. Нашите служители са установили, че има замърсяване на пътното платно. Установили са коя е фирмата. Но по-големия проблем е бил вътре към пречиствателната станция. Това вече е проблем на ВИК Хасково. Нашите служители ще съставят акт на фирмата за замърсяване на пътното платно. Въпросните самосвали, които замърсяват района, са на пловдивска фирма. Те са по договор с ВИК Хасково. Има отпадна маса, която трябва да я изнесат, колкото ми казаха. Но това не е наш проблем. Вече договора между ВИК Хасково и тази фирма, която трябва да извози отпадък. Глобата за фирмата, която ще бъде наложена от община Хасково, е в размер на 1000 лева.